тук вече се обръщам към Даниел Смилов, сама по себе си беше малко скучновато. Аз мисля, че никой не е очаквал да има някакво впечатляваща проява на риторика или нещо, което американците правят изключително зарежещно по време на речта на застраняването на Съюза на президента. В един момент ме стори, че тя говори повече на евродепутатите, отколкото на европейците пред евродепутатите. Какво видя ти в тази реч? Има такъв момент. Тя не е зрелищен политик, който търси някакви фойерверки. Това на мен, което ме направи впечатление, че това беше една реч, която всъщност прави обобщение на успешен мандат. Вярно е, че в този мандат се случиха много неща. Особено в последната година, да. Беше полен ужас. Станаха страшно много на събития, които са от кризисен характер. Но все пак Европейския съюз показа, че може да има отговор. Не и само ако се замислим за плана за възстановяване и устойчивост. Той удвои на практика европейския бюджет почти за един 7 годишен период, което показва голяма възможност за координация по време на криза. Същото и с отговора по отношение на Украина. И в началото всички се питаха как изобщо Европейския съюз ще остане ли на едни позиции и така нататък. До голяма степен съюзът остана абсолютно единен. И затова може би тя и не говори чак толкова много за Русия, защото беше изключително категорично. Ние продължаваме с тази политика, която имаме до тук. Подкрепа до когато трябва за Украина, без да се слагат някакви условия и така нататък. В този смисъл това бяха отговора по отношение на самата COVID-криза с ваксини и така нататък. Това само по себе си наистина е успех и той трябва да бъде подчертан. Тя го направи наистина без да се самоизтъква и показва, защото и Европейския съюз е много сложно нещо. Не всичко зависи в него от министър-председателя, както е в много от държавите. Паралела с речите на министър-председателя пред парламенти, които правят програма едва ли не за абсолютно всичко, е неточен, защото и правомощията, които има тя на поста, който заема, не са толкова големи, каквито са правомощията на един министър-председател. Най-мощната институция е Съвета на Европейския съюз при държавните глави. Да, и всички тези институции все пак те работят на базата на ограничени правомощия, които са прехвърлени от държавите членки на Европейския съюз, така че огромният обем от суверенни правомощия все още са при държавите членки. Така че Европейския съюз наистина е такъв сложен съюз на хора и на държави. Това беше подчертано и не трябва да имаме към него абсолютно всичките очаквания, които имаме към една държава, така каквато познаваме. Така, всичко това е казано, беше изтъкнато в нейната реч. Имаше нещо, което не беше казано. Това е една тревога. Европейския съюз изостава икономически. И то през последните няколко години. Да речем, 2015 година европейската икономика и американската икономика бяха с един и същ обем. И Китай беше сравнително по-малък. Сега нещата не стоят така. Съединените щати са дръпнали, образно казано, с около 3 трилиона на Европейския съюз плюс Великобритания. Тоест, след Брексит, Европейския съюз на 27-та заедно с Великобритания изостава с 3 трилиона в абсолютни стойности. И това трябва да бъде обяснено. Отчасти обяснението е в Брексит, което се оказа глупава идея, най-вече за англичаните, но също и за европейците. Но има и други причини и тук за това всъщност първата част на речта беше за на практика за възможността на Европа да настига, да бъде конкурентно способна, да някакси да не изостава спрямо преките си конкуренти. И това ще стане по няколко начина, поне политиките, които Европейския съюз залага, са едното, което е зелената сделка, там стремежа е Европа да стане първо енергийно независима, защото ясно е, че ние внасяме енергоресурси от други страни, по този начин сме уязвими,
но също и конкурентоспособността ни страда от това. И един начин да се подобри тази картина е да проведем тая зелена сделка. Тя наистина е стратегически приоритет. Ако им позволи да вмъкна само, тя подчерта, че енергийната част, енергийният преход от този процес, тя каза, трябва да се случи в Европа. Т.е. да прекратим тази зависимост от доставчици от чужбина, в частност очевидно Китай си имаше предвид най-вече, но французите натискаха за това. Да, енергийният преход трябва да бъде създаден, произведен, сглобен и монтиран в Европа. Да, това е безспорно. Някак си струваме се, че тук и ние трябва да проведем вътрешния си дебат. Защото той е стратегически приоритет, някак си ние го възприемаме като външен на нас. Нещо, което Европа ни налага и така нататък. На практика това е стратегически инструмент, от който зависи и нашето бъдеще. Ако искаме Европа да не изостава спрямо преките си конкуренти, това трябва да стане. Има възможност да стане. Ще има големи възможности за държави и индустрии, които провеждат този преход. Така че ние трябва максимално да се възползваме от тези възможности. Според мен, нали, бъдещото десетилетие акцента трябва да е в българската политика основно върху това, като стратегически приоритет. Но има и други начини, по които Европа може да навакса изоставането. Единият е да бъде така по-единен и по-кохерентен икономически субект спрямо конкурентите. И тук идват тези идеи. Да видим, когато има така практики, които са не съвсем коректни от страна на Китай, и какви санкции могат да се налагат или какви мерки могат да се вземат. Аз не мисля, че това е начало на някаква търговска война, но нали, беше сигнал, че Европа ще търси своите преимущества. Да, ще има разговор по тази тема. Да, тя каза, това отекна много ясно, нали, предполагам и за автомобилната индустрия и така нататък. По същия начин стои въпроса изобщо с суровините. Нали? Много ясно беше казано, че приоритет на Европа ще бъде да няма монопол на доставка на ключови стратегически суровини от една държава или повече държави. Тук пак адресатите са Китай и някои други държави. Така че ще има някакъв такъв, не би го нарекал икономически национализъм, но Европа ще преследва интересите си в глобален план. И последното, не по важност, не са дигитални преходи, разбира се, изкуствен интелект. Тук също има изоставане спрямо основни конкуренти. Очевидно, икономиката на бъдещето ще зависи от тези неща. Това видях аз като отговор на големия въпрос, откъде идва изоставането и как евентуално бихме могли да го преодолеем. Много ти благодаря, че спомена за иновациите, изкуствения интелект. Тя говори доста обширно в една иначе реч, която би трябвало да е доста по-стегната. За това нещо имаме еврокомисар, почти го имаме, вече остана само една стъпка, която ще занимава с това нещо, и беше вчера доста откровенна, когато каза ми Европа изостава. Вижте, рисковите инвестиции в Америка са 5 пъти, ли каза тя? 5-8 пъти, 7-8 пъти, повече отколкото в Европа. Ние трябва да си помислим по този въпрос и България също трябва да води този разговор вътрешен, защото IT индустрията, бъдещето на България, младите хора, само че тя каза, че България е в най-долната четвърта категория според това какво се прави. Много ми хареса това, че Урсула започна с това, че всъщност Европейския съюз, който хората си мислят, че твърде много се разви, твърде много се променя, но тя каза, не, едно и също е като бащите основатели. Те казаха, Европа, Обединена Европа е отговора на предизвикателство, на призива на историята, на времената, същото правим и в момента. Къде е България в цялата тая работа? Смисъл, те осъзнават ли на българите, българския политически елит? Къде всъщност стои България в този процес? Плаши се, изчаква? Ами аз казах вече, че по отношение на зелената сделка, нали, малко се плашим, че твърде модерно нещо за нас, но ми се струва, че това са толкова бързо развиващи се технологии, че всеки може да ги вземе на въоръжение без много сериозна
подготовка и без да се изискват някакви много дълбоки социални промени. Така че тук ще е задачата на политиците в България да убедят хората, че възможностите, които дава и зелената сделка, изобщо този подход са достатъчно големи, за да компенсират рисковете, които има към някои традиционни индустрии и прочие, нали, които също са ясни. На тях трябва да има отговор. Самата фон дер Лайен също каза, че трябва да има справедлив преход. Да, и че почваме диалози, за да чуем хората и бизнеса, какво иска да каже. Всички тези притеснения трябва да бъдат чути и разбира се, интересите на всички да бъдат балансирани. Да, няма някакъв такъв рязък. Образно казано, тя каза, случват се неща, които първо искаме да разберем какви са, какво се случва, преди да почнем някакви решение да вземем или да изчакаме с нещо или да го форсираме, но да, искаме да разберем. За модерните технологии, нали, Софийския университет всъщност е един от, ако не единствен в източната част на Европа, който направи един доста сериозен център за изкуствен интелект, привлича и от Запад специалисти и така нататък. Така че може да се компенсира и в тази посока, но работа много имаме да вършим. Ясно е, че в Източна Европа сме и доста по-назад и заставаме от ключовите западни държави, членки на Европейския съюз, да не говорим вече за Съединените щати, Китай и други конкуренти. Но има надежда за България. Това е посоката. Нали? Ясна е стратегическата. Имаме общност от хора, които работят в IT-сектора. Самия факт, че той може успешно да се развива, означава, че можем да направим пробиви в други сфери. Имам още един въпрос към края, Моника. Това ли трябва да чуе България всъщност от тази реч и какво друго? Първо, че може да бъде цифрова сила в Европейския съюз и имаме основата за това, но какво още трябва да чуем и да реагираме? Това, което трябваше да бъде чут, на тези речи са и мотивационни. Всъщност, тя излучваше спокойствие, че нещата са под контрол, въпреки различните кризи, справяме се. Не е перфектна ситуацията, нали, има много сектори, в които трябва да се работи, но по тези неща има план. И този план всъщност е такъв, че той включва всички. Нали, в него могат да участват и най-развитите европейски държави, могат да се включат и други. Много важно беше това топло посрещане на призива и за включването на България и Румъния в Шенген. Тя позицията на комисията винаги е била такава, но самото топло посрещане от залата ми се струва, че е важно и ще има някакъв ефект като форма на натиск върху двете държави, които още имат възражения. В разговора с евродепутатите един от тях директно каза, да, комисията може да направи каквото е направила и продължава да го прави, но е факт, че сме заложници на вътрешната политика на две държави, Нидерландия и Австрия. Да, и когато обсъждаме този факт, пък да не правим българската политика, нали, като спирачка на други интеграционни процеси. Между другото, въпроса с Русия беше разгледан както през войната, така и през разширяването. Всъщност, от европейска гледна точка, тая война вдигна отново въпроса с разширяването на Европейския съюз. И докато това беше една, кажи речи, мъртва тема. Нали? 2017 България се опитваше да сложи темата за разширяването на Западните Балкани на масата и до тогава никой не мисли, че това е възможно. Сега това става централна тема. Нали? Говори се за включване, включително на държави като Украина, Молдова. Огромно предизвикателство е Украина. Това, това, нали, стратегически приоритет, но това означава пък, че шансовете на тези, които са преди тях, като Албания, и Черна гора и Северна Македония нарастват, защото за да се стигне до Украина са пак тези, които са преди тях, трябва да регистрират някакъв аспект. Мисля, че Моника забеляза в речта и два пъти тя каза
да продължим и завършим процеса на разширяването с 30 да. Или повече държави, което означава, че всъщност Брюксел вече започнаха да мислят за някакъв крайен хоризонт. Разговора къде спира Европа се води от десетилетия, но всъщност Урсула го сложи на масата днес. Освен това предложи нещо също много интересно, т.е. да се случва интеграцията поетапно, т.е. да използват както сега Украина ползва вътрешния пазар на Европейския съюз, да има достъп и до други привилегии на това да си част от общността, преди да бъдеш пълноправен член. И това е в отговор на разочарованията на гражданите на тези държави, че процесът трае твърде дълго. И наговоренето в България, че ще държим Македония за гушата, докато направи еди какво си, не е така. Да, но наистина, сега Украина няма да стане след 2-3 години член на Европейския съюз, но трябва да се мислят формати, в които те се включва. И тук се отвори голямата тема и за прекрояване, преустройство на самия Европейски съюз. За да е готов. За да е готов за тези предизвикателства, защото от една страна решения трябва да се вземат по-ефективно, по-бързо в някакви области, от друга страна трябва да се предвидят и нови членове. Така че тя спомена така съвсем плахо темата за нов основен договор или по-скоро промени в основните договори. Но това е малко тежка тема, защото минава през тежка процедура на ратификация, референдуми в някои държави, сега ще се намери препъни камък, както стана и с Лисабонския договор. Трудно стана неговата ратификация. Но самото желание да се говори по тая тема говори, че Европейския съюз е достатъчно добра кондиция да си мисли не само за оцеляване по някакъв начин, но и за промени, които да подобрят нещата в дългосрочен план. И това е добър сигнал, защото, пак казвам, до преди няколко години само и темата за разширяването, и темата за институционални промени бяха някакси като табу и по-скоро думата беше резилиенс, устойчивост и оцеляване, още взето такива каквито сме. Което сега звучи като да спрем на едно място. Да спрем на едно място, малко просто да устоим на различните кризи. Сега вече явно се мисли, че има ресурси за позитивно развитие напред. Да не отваряме кутията на Пандора за Турция, защото Турция е страна преговаряща, макар и замразена, но наскоро, и там се мисли за нов модел. Наскоро и самия Ердоган отвори тази тема за турското членство, защото пак той беше затворил де-факто. Сега ясно е, че Турция в сегашното и състояние няма как да бъде член на Европейския съюз, но самия факт, че Ердоган поиска да е част отново от процес, е позитивен. И това за Европа е много важно, защото огромната сила външнополитическа на Европа е така наречената мека сила на привлекателност на модела. Ако не е привлекателен този модел, Европа все още няма армия, няма други инструменти на твърда сила, макар че в икономическата сфера има и такива твърди инструменти. Никога не е била замислена така. Прекъснахте, искаше въпрос да зададеш. Беше във връзка с разширяването, че друг сигнал позитивен от комисията е, че тя има намерение или поне желание да се взимат решенията с мнозинство вместо с единодушие. Конкретно за външната политика. Така че тези промени, касаещи кандидат членките, ще се усетят. Да. Вероятно. И това е дълъг дебат. Отдавна се поставя на масата. Не знам дали ще стане, защото самата промяна изисква съгласието на всички. Но пак самото поставяне на това въпрос вече показва, че Европа някакси по друг начин се чувства и има по-голяма увереност. Но големия въпрос е наистина с тази конкурентна способност. Как да навакса? Защото това изоставане го има. Не е непреодолимо, защото от последните години се случва, но един от ресурсите, за който не говорихме, е по-тясна интеграция между държавите. Защото, ако погледнем дори военната индустрия, сега военните индустрии са разбити между... За да имате големи фирми, за да имате големи поръчки и така нататък, трябва все пак да има и координация. Докато всички държави настояват да запазят контрол върху военните индустрии, пазара, да си купуват по-отделно оръжие, муниции и така нататък,
Ние ще имаме конкурентен недостатък спрямо големи партньори, като Съединените щати и Китай, където този проблем го няма. Субсидиите решение ли са? Субсидиите не са решение от гледна точка на това, което Европа иска да каже, защото нали, тя специално фон дер Лайен подчерта това, че ще се опитва да налагат някакъв вид санкции, ограничения на държави, които субсидират своя индустрия. Включително американците да метнем, не са само китайците. Да, сега ще го видим това как ще стане, нали, не е много ясно. Но идеята е Европа да произвежда като спазва зелени стандарти и като спазва принципите на отворения пазар. Тези, които не произвеждат на базата на тези принципи, да бъдат по изключване от европейския пазар. Всъщност това е като че ли инструмента, който прозира и който има Европейския съюз. Ще видим, това не може да стане от днес за утре, не може да е някакъв такъв протекционизъм от нов тип. Но все пак нали, Европейския съюз този ресурс, който да използва. И той трябва да се изговори вътре, защото германците дадоха един, мисля, че 10 милиарда, за да привлекат чипове, да се произвеждат. Ирландците, знаем, от много години данъчна политика определена водят. Вървим към края на нашата среща. Имам следния въпрос. Предстои кампания за евроизборите. Тя невидимо вече върви в Европа. Забелязваш ли нещо, което може да е различно от предишния път, което заплашва този път разговора да дерайлира, да има много повече страсти, да има много повече дезинформация, манипулации? Ами за сега няма нещо, което да се забелязва така, че да направи прогнозата на тези избори много ясна. На миналите избори страха от популистските партии и нарастването на техните гласове беше голям, той не се реализира. Сега ще видим какъв ще бъде ефекта. Нали, никой не очаква някаква супер голяма национална популистска вълна, но има доста време и до самите избори. Това са избори, които ще зависят и от развитие на неща, като справянето с инфлацията, развитието на рецесията и хода на войната в Русия. Нали, това са три фактора, които съвсем не можем да предвидим към момента. И трите могат да имат влияние в една или друга посока. От тая гледна точка са доста непредвидими избори.